следващата седмица, затова и днес реших да направя едно видео, в което да ви дам оригинални предложения за дегизировка, маскировка, както виждате, и разбира се, декорация за дома, за да си създадете настроение за страшния ден. Мислейки идеи за това видео, се разрових в интернет и всъщност се оказа, че хора тази година, разбира се, може би не чак толкова изненадващо, Хелоуин е изцяло на тема COVID, както може и сами да се досетите. Всъщност, като се замисля, не знам защо трябва да ви давам каквито и да било предложения за маскировка за Хелоуин, след като ние де-факто в последните месеци буквално си живеем в един си свети, но както и да е, маскирани сме през цялото време, но да. Както знаете, ситуацията с вируса не се подобрява особено, затова и най-вероятно ще трябва да празнуваме вкъщи, ако изобщо искате да празнувате. Най-добре е да си направим, разбира се, домашно парти, дали да се съберем с приятели или да ги включим по Zoom, няма значение. Въпросът е в това да си създадем настроение и нещо да се празнува, както се казва. Честно да ви кажа, след като тази година няма да ходим на партите и клубове, ми се струва абсолютно излишно да си играем, да си правим какъвто и да било грим, след като така или иначе ще си бъдем вкъщи или най-много да излезем до магазина, в квартала, в градинката и така нататък. Ето защо реших да ви дам идеи за това как да използвате така или иначе вече актуалните и задължителни маски, за да се дегизирате с тях за Хелоуин. Оказва се, че в търговската мрежа има ужасно много такива, но аз ще ви дам и някои идеи за това как сами да си направите маска, която да бъде по-оригинална за Хелоуин. Сега, аз лично имам тези. Маска, която според мен върши абсолютно идеална работа. Единственото, което трябва да направите тук на сетне е да се заиграете повече с грима си на очите. Ако като в моя случай не ви се гримира и не ви се занимава да си правите грим специално за вампир, то можете да си сложите просто едни тъмни очила, да пуснете малко кръв някъде около себе си и сте готови. Въпросът е, че ако решите да бъдете вампир с очила, не е добра идея, защото както виждате, те се запотяват. Нещо, от което всички ние, които носим очила и се налага с тях да носим и маска в комбинация, страдаме ужасно много, но да. Ако се чуете откъде съм си набавила тези маски, можете да видите линкче, което съм ви оставила в описанието на видеото. И също така ви давам един промокод с 30% отстъпка по повод предстоящия празник. Между другото, тези маски са памучни и са много удобни, защото може да ги ползвате де-факто и от двете страни, дволица ви са. Така че, както се казва, Хелоуин като мине, можете да си имате една, която не ви дразни лицето и да си я ползвате за по-дълъг период от време, както се казва. Намерих и още такива маски, които също са много интересни. С тази, например, може да се маскирате на мъж. Отива ли ми? Може би трябва да сменя пола. И още една, с която мога да се маскирам на маймуна. То всъщност в моят случай не е необходимо да се маскирам, защото аз маймуна, така или иначе съм си. Но сега ще ви дам идея и за това как да си направите пък сами оригинална маска. Ако имате така или иначе обикновена черна маска вкъщи и искате да я приспособите за Хелоуин, ето една идея от мен за това как да си направите гигантски паяк, който е кацнал върху вашата уста. Това, което ви е необходимо за маската паяк е, както споменах, обикновена черна маска, лепящи се очи, които аз съм си набавила от магазин Слънчоглед, и една такава черна космата тел, която също може да си намерите от магазин Слънчоглед. За да си направя паяка, са ми необходими 6 дълги телени парчета, които пришивам към маската. Залепям очичките на паяка близо до носа, защото знаете, паяците имат 8 очи, затова и аз му залепям на моя 8 очи. След като сте готови с маската, тя изглежда ето по този начин и ви остава само момент, тук само трябва да прекарам това, да си подредите кръчетата на паяка, така че да ви е налазил, полазил или както ви харесва да го казвате. Сега ще ви демонстрирам как изглежда. Така, ето я маската ми и сега ще трябва само да изкривя краката на паяка. Може би ще трябва да си държа косата. Не знам така без огледало колко ще успея да ги изкривя както трябва, но да се надяваме, че изглежда горе-долу сполучливо. Вие ще кажете дали е така. Ето. И паяк е полазил моето. Може би с вързана коса по-добре би се придобила представа как изглежда маската. Сега ще кажете, че приличам на луд човек, което не е лъжа. Но мисля, че това е интересна идея.
за Хелоуин, която можете да си спретнете абсолютно сами. Сега, както ви обещах, ще ви дам някои симпатични идеи и за декорация за дома. Първата от тях е природосъобразна такава. Знаете, в момента есента е толкова красива, както каза една съседка онзи ден, която срещнах случайно. Есента е най-гениалният художник на света и е абсолютно права. Тя беше събрала прекрасен букет с есенни листа и когато го видях си казах, ама защо пък и аз да не си събера малко, като са толкова красиви, да си аранжирам дома с тях. Оттам ми хрумна идеята, че мога да ги използвам и за декорация за Хелоуин. Преди време съм ми показвала една подобна, но тази година реших, че може да използваме листата, за да си направим ето такива духчета, които може да аранжираме из дома. Духчетата естествено се правят много лесно, дори не мисля, че има смисъл да ви обяснявам. За тях са ви необходими разнообразни листа с различен размер, очички, които отново аз съм си купила от същото магазинче, за което ви споменах, черен маркер и акрилна боя, която лично аз използвах в случая. Съответно, вие може да си направите духовете и бели и да оставите листата, разбира се, с естествения им цвят, но на мен лично бели ми харесват повече, затова просто ги боядисах с бялата боя, сложих им очите и оттам насетне можете да импровизирате с физиономите на духчетата, както ви харесва. Сега, разбира се, не можем да не споменем и тиквите за Хелоуин, които естествено са задължителна част от този тъй чуден празник. На мен, честно казано, тази година не ми се занимава особено да изрязвам тиквени фенери, затова реших отново да взаимствам идеята за COVID Хелоуин и реших да направя тиквите си с маски. Някои от тях се получиха доста добре, като ето тази оранжева тиква, на която всъщност трябваше просто да забия два шиша от двете страни на тиквата. След това изложих една хубава черна маска, може и бяла, разбира се, и нарисувах очи и се получи ето това. И още едно предложение ще ви дам за тези от вас, които са решили да празнуват, например, с приятели вкъщи и искат да направят коктейл или да ги почерпят с нещо оригинално. В интернет намерих страхотна идея за сангрия или пунш, който може да бъде сервиран по така специален хелоуински начин. Това, което трябва да направите, е да си купите от аптеката по един чифт гумени медицински ръкавици, по възможност бели и от най-тънките, които пълните с вода, завързвате ги отгоре, слагате ги в фризера и след като сте си направили пунша или сангрията, но трябва да бъде задължително с червен цвят самата напитка. Слагате ръкавиците, които всъщност са вашите импровизирани ледарки и си имате една хелоуинска напитка, която напомня на отрязани зловещи ръце в бъскър. И така, надявам се все пак идеите ми да са ви били полезни. Ако имате каквито и да било въпроси, можете да ми пишете коментар под видеото. Желая ви весел Хелоуин, ако сте решили да празнувате. Ако не, ще се видим следващата неделя, точно в 9, когато, както знаете, публикувам ново видео в канала си. Прегръщам ви се дори! Чао!